скандал с една от бизнес организациите у нас. Според останалите национално представителни работодателски организации, Съюзът за стопанска инициатива е получил статута си с манипулация. Със Съюза за стопанска инициатива национално представителните работодателски организации у нас станаха 5. Останалите 4 твърдят, че няма доказателства, че членовете му са реални и че само 5 при минимално необходимите 23 браншови структури на Съюза отговарят на изискванията. И за каква представителност да говорим? Просто наша поредна българска история. Например, Национална овцевъдна асоциация претендира, че е представителна за дейността екстериториални организации и служби. Това всъщност е дейност на международни организации като ООН, Международният валутен фонд и Световната банка. Председателят на асоциацията отрича да има злоупотреба. Нека тази после торта да не се разпределя между олигарсите в тази държава. Те съзнаят колко са, вие най-добре ги знаете, но и малките, дребните. Документите са разглеждани от работна група към Социалното министерство, преди да бъдат одобрени от кабинета. Не са си свършили работата или са свършили по начин, който им е било поръчано. От кой не мога да ви кажа. От Съюза за стопанска инициатива твърдят, че атаката е скълъпена заради това, че не са подкрепили бойкота на преговорите за минималните осигурителни доходи. Този доклад не отговаря, това е някакъв пасквил според мен. Останалите работодатели настояват Министерският съвет да преразгледа решението си. В противен случай ще напуснат тристранката. За BTV новините, Мария Ванкова.